Здравейте! Здравейте! Как сте? Надявам се, че сте добре. Много се радвам, че днеска успям да се включа. Отдавна не съм се включвала, но такива са нещата. Да се грижа за дечицата и да творя тук за вас с много любов. Но се радвам, че днеска ще направим една много хубава медитация. По случай днескашния портал 11.11. Много силен ден. Хубаво наистина да правим различни практики през днескашния ден. Ще изчакам малко да се съберем. Който иска да се включи, да направим една медитация за благодарност и също така да визуализираме нещо, което най-много искаме в този момент. Затова така реших, така го усетих, че през днескашния ден е много подходящо и ще използваме, разбира се, енергията на кристалите. Аз съм си подготвил планински кристал, тъй като неговата енергия е доста силна, доста изчистваща, бих казала, така че ако има и някакви блокажи, то ще ги изчисти. И отделно енергията ни доста ще пречисти, ще повдигне вибрацията ни. Това е много любим мой кристал. Така че вие, ако имате също някакъв кристал, можете да си го вземете и да си го държите в ръка, докато правим медитацията. Така че ще се радвам наистина да съм ви полезна през днескашния ден. По принцип медитации тук не съм правила, само в затворената ми група за кристалите, но така там от доста време нямам как да съм толкова активна. Здравей, Деси, здравей! Ще изчакам малко да се посъберем, да видим дали ще се включи някой друг и ще се радвам да направим една медитация и после ще си изтеглим ангелски послания по случай днескашния портал, защото днеска е много силен ден и е хубаво да правим различни практики, неща, които да ни зареждат с една хубава висока вибрация и нещо да си направим за нас. Дори едно нещо ден, но наистина да си го дадем с много любов. Така че ще изчакам още 2-3 минутки и ще започнем първо с тази лечебна медитация, която ще направим за благодарност. Благодарност и може също така ще продължим след това с визуализация на най-съкровеното ни желание или сценария, който ние искаме да осъществим в бъдеще. Нещо, което искаме да се случи до края на годината или пък през следващата 2024 година. Да, мамо, да. Здравей, Пети, здравей, много се радвам, мила, че ти се включваш. Ще изчакам още малко. Ако някой друг и той реши да се включи, подгответе си, ако имате някакви кристали необработени или пък някакъв кристал, какъвто имате, ще свърши работа. Някой, който ви е любим на вас. Много е важно и това. Някой кристал, който усещате наистина с вашата интуиция, че някак той ви помага, когато имате нужда или усещате някак по-силно връзката с този камък. Знаете, винаги си имаме някой кристал. В случая аз реших, както казах, да използвам планински кристал, тъй като неговата енергия е много чиста. Той изчиства и други камъни, които се сложат върху него. Нашата аура повдига нашата вибрация, балансира, успокоява и най-вече умът ни успокоява. Знаете колко е важно ние, когато искаме да визуализираме, да сбъдваме нещо, е хубаво нашия ум да е спокоен и много да не мисли. Това е кристала, който успокоява нашите мисли, да не мислим чак толкова много. Умът ни да е малко по-спокоен и фокусиран върху най-важното, за да може наистина да ни се случват нещата по най-добрият начин и в точното време. Но с лекота не е така да сме под някакво напрежение и много така да се чудим защо нещо не се случва и такива работи. Освен това, той избъдва и наши мечти, което е много хубаво. Ако имате планински кристал или пък розов кварц или аметист, няма значение какъвто на вас ви е любим или какъвто имате. Ще си държим кристала по време на медитацията. Ами аз предлагам да започваме, да не губим много време, който после ще си гледа на запис, който се включи по-късно. Защото ето стана малко вече малко след 4 часа и 5 минутки. Ще пусна тук една музичка, честотата на Бог, която е комбинация между 963 Hz и 432 Hz. Случайно попаднах на нея, ама едва ли случайно съм попаднала на тая музика, само да ви кажа.
Сигурна съм, че не е случайно, тъй като дълго се търсих каква музика, се чудих каква музика да ви пусна. Ще усиля малко, защото не знам доколко се чува. Надявам се да се чува. Така, сега аз първо ще отправя една молитва към Господ и нашите ангели. Ще си засложим една защита и ще започнем същинската част от медитацията. Надявам се да сте готови, да сте си нагласили кристалчетата. Може и водичка е хубаво след това да има до вас, тъй като е хубаво да пием после много вода след медитацията. Така, ще помоля Господи, Татко Вселюбящи и всички светли ангели, архангели, да благословите тази медитация и да бъдете с нас по време на тази медитация, на благодарност и на визуализация на наше желание, на този прекрасен мощен портал, който е отворен за всички нас, за да се свържем още по-силно с Божественото и да осъществим онова, за което сме дошли по най-добрият начин и с лекота. Ще помоля за защитата Ти, Господи, Твоята златна и бяла светлина. И ще помоля и за Твоята мощна защита, Архангел Михаил, във всички времена и посоки на пространството. Нека Твоята виолетова и златна светлина обгърне всеки един от нас, всеки един, който ще присъства на тази медитация или ще гледа на запис. Обгради ни с Твоята защита, обгради домът ни, стаята, която се намираме и всички, които са присъстват там. Нека да усещаме Твоята защита отгоре, отдолу, отляво, отясно, отпред и отзад и във всички времена и посоки на пространството, Архангел Михаил. Благодаря Ти, Татко Вселюбящи, благодаря на всички светли същества и благодаря на Теб, Архангел Михаил, за Твоята мощна защита. И сега, когато сме готови, отпуснете се, може да седнете удобно, с изправен гръб, ръцете сложени нагоре, с длани обърнати нагоре. Вземаме си единия кристал с приемащата ни ръка, в случая дясната ни ръка. И вдишваме дълбоко 3 пъти, бавно и спокойно. Фокусираме се в нашето сърчице, нашата сърдечна област, който е в тази прекрасна зелена светлина. И казваме следното, може и на ум или на глас, както е удобно и на вас. Ще изкажем първо една молитва за благодарност. Господи, благодарим Ти, благодарим и на всички светли същества, за всички благословии, за всичко, което имаме и получаваме във всеки един момент от нашия живот. Благословим, благодарим от сърце и душа за всички дарове, земни, материални и духовни в нашия живот. Благодарим за хората, които са около нас, нашите приятели, наши роднини, близки, за всички членове от нашето семейство и в нашия род. Благодарим за домът, който имаме и за всички неща, които има в нашия дом, за да ни е удобно, за да ни е уютно, за да ни е топло. Благодарим за всички финансови постъпления, които получаваме всеки месец. Или във всеки един момент, Господи, когато си решил да ни възнаградиш щедро. Благодарим за успехите, за сбъднатите ни мечти. Благодарим за слънцето, благодарим за светлината, благодарим за водата, благодарим за храната, която приемаме. Благодарим за въздуха, който дишаме. Благодарим за цялата природа, която толкова изобилна и щедра към нас. Благодарим за всички приключения,
емоции и уроци, които можем да учим докато сме тук, в земният ни път. Благодарим за всички срещи с различни хора. Благодарим за всички наши учители по пътя ни на израстване на нашите души. Благодарим, Татко, за Твоята защита, любов, милост и благодат, които изливаш всеки ден върху нас. Благодарим за Твоята вселюбяща, мощна енергия. Благодарим Ти, Господи, че си нашата опора и подкрепа. Благодарим за нашите духовни и светли водачи, които ни направляват, които ни пазят, които ни водят по пътя на нашето израстване. Благодарим на всички светли същества в нашия живот. Всички ангели, архангели, духове, феички и всякакви други същества, които заобикалят както природата, така и небесните царства. Благодарим, Господи, за всеки един ден от нашия живот, който си ни подарил. Нека да го изживеем като за последно. Нека всеки един ден да живеем тук и сега. Нека всеки един ден ние да правим по едно добро дело и от Теб да е благословено. Господи, благодарим Ти за всички чудеса в нашия живот. Благодарим Ти за цялата любов. Благодарим Ти, че ни учиш да бъдем по-любящи, по-състрадателни, по-милостиви, по-добри, по-сърдечни. Благодарим Ти, че отваряш нашето сърце да бъде наистина изпълнено с Твоята любов и светлина. За да може тази любов и светлина да докосне и другите души, които те първа се събуждат, или тези, които са ни най-близки на сърцето и душата. Благодарим Ти, Господи, за всеки един дъх, който можем да поемем. За всеки един ден, който можем да отворим очи и да видим всички красоти, които са около нас и в нас дори. Благодарим Ти, Татко, за всяко едно съвършено Твое творение. Благодарим Ти от сърце и душа. Нека сега сърцето ни да се изпълни с тази любов и светлина и благодарност за всички дарове, които имаме, за всички благословии, за всички чудеса, за всички преживявания и емоции, прекрасни хора и прекрасни светли душички. Защото всеки един ден е една благословия. И колкото повече ние благодарим, толкова повече ние се свързваме с Бог, с Неговите изобилни блага. Нека да сме благодарни и за нещата, които дори нямаме, защото Господ винаги е приготвил нещо по-добро за нас и То идва в точния момент. Нека да не съжаляваме за нещата, които не са дошли към нас. Нека винаги да сме благодарни. Нека и ние с благодарност да даваме, да обичаме и да приемаме всичко такова, каквото е, и всеки такъв, какъвто е. Благословен да си Ти, Татко. Благословени да сме ние, Господи, като Твои деца. Нека смело да вървим все по-близо
с любов и лекота. И да ни се случват още повече чудеса. Благодарим, благодарим, благодарим. Така е. Амин. Аум, аумин. Амин, аум, аумин. Амин, аум, аумин. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Сега, когато сме усетили благодарността през нашето сърце, време е да визуализираме едно наше съкровено желание или нещата, които искаме да преживеем до края на годината или през следващата година. Нещата, за които наистина копнее нашата душа. Нещото, което наистина ще ни донесе радост и любов, но ще усмихне и много други около нас душички. Представете си нещото, което истински ще ви зарадва. Нещото, което наистина ще ви изпълни с толкова много радост и любов и благодарност. Нещото, което наистина съкровено желае вашата душа и сърце. Представете си как се чувствате, когато това ваше желание се сбъдне. Усетете го с всяка една ваша клетка. Пренесете се там. Вижте картините, вижте вашите усещания, вижте как изглеждате, къде се намирате, какви хора има около вас, каква гледка има около вас. И останете в това прекрасно състояние на емоции. Усетете енергията и на вашия кристал, който държите. На ум или на глас може да му помолите да ви помогне в случая да визуализирате и да реализирате вашето желание по най-добрият начин, за да се осъществи с лекота. И му благодарете на вашия кристал. Помолете и вашите ангели също да ви помогнат да сбъднете вашето желание. И то наистина да е за доброто, както на вас, така и на хората около вас. Молим всички вас, светли същества и мой любим кристал. Желанието ми да се сбъдне по най-добрият начин с лекота. И то да е за доброто, както за мен, така и за всички около мен сега. Вярвам, че ще се сбъдне в точния момент и ще ме изпълни с още повече любов, радост, благодарност и удовлетворение. Представете си вашето желание сбъднато, реализирано точно сега. Колко сте щастливи, колко сте радостни, усмихнати, сияещи, как се радвате точно като едни малки деца и благодарите на Господ, благодарите на вашите ангели за чудото, което са сбъднали във вашия живот, за най-съкровеното ви желание на вашето сърце. Усетете го през вашето сърце, това ваше желание. И притихнете. Дишайте, издишайте и се фокусирайте сега. Там, където е вашето желание, където са картините и емоциите, които ви изпитвате в този момент. Останете така, колкото е нужно в това състояние на радост, еуфория.
се изпълнете с любов и благодарност. Поемете дъх. И когато сте готови, с усмивка на лице се върнете тук и сега. И когато сте готови, отворете бавно очи. Да, мамо, да. Кажи, мамо. Кажи, мамо. Какво правиш ти тук сега? Я да те видя. Айде, ела, моята принцеска. Ела да те видя. Какво правиш ти тук? Айде, излез. Така? Да, мамо, да. Надявам се, че тази медитация ви е харесала, прекрасни хора. Реших да е малко по-кратичка. Защото вярвам, че когато ние така усетим през нашето сърце, не е нужно много време, за да усетим емоциите, енергията. Благодаря на всички светли същества. Благодаря ти, Архангел Михаил. Ще се радвам да споделите как се чувствате, какво сте видяли. Видяхте ли картините, емоциите, усетихте ли докато сте в медитацията. Ще се радвам, прекрасни душички. И ще си изтеглям, когато сте готови, ще си изтеглям послания, ангелски послания за днескашния вълшебен портал. Да, мамо, да. Така че, когато сте готови, може да ми пишете, за да мога да ви изтегля и послания. Да, мама. Ето, мама, ето. Заповядай. Че нещо не виждам коментарите ви. Така че ще се чакам да се включите, да коментирате. Мама. Да, мама, да. Я да видя и през другия ми телефон. Дали ще ви видя коментарите. Надявам се. Значи може би нещо си изчиствала Деси. Някакъв блокаж е можел да изчистваш в този момент. Защото и на мен по едно време се насълзиха очите, особено когато благодарих на Господ за всичко, тъй като за мен така много важно благодарността и е хубаво през днескашния ден, ако не сте си написали благодарности, да си напишете поне 10 благодарности от сърце за всичко, каквото се сетите. Важното да е през вашето сърце. Благодаря ти, Петенце. Надявам се наистина да ви е било приятно. И така, сега ще си изтеглим ангелска терапия и от картите с кристалчетата. Да видим от кой, може би, кристал имате нужда в този момент или стихия, защото има и стихии там. Ако искате послание, може да ми напишете, че искате послание. Да, за благодарността беше наистина много силно и аз така го усетих. Виждах виолетовата светлина на Архангел Михаил. Не знам дали ви сте видяли светлината му. Тя е точно много хубаво ярко-виолетова. И точно като моя кристал аметист. Много красива, даже малко по-мека такава, много приятна светлина има той. Да, Софи, кажи, мамо, какво има сега? Айде, играй си тук, мамо. Играй си. Айде. Ако искате послания, добре, Деси, ще ти изтегля, мила. Ще помолям ангели, архангели да получат послание точно, вярно и конкретно за Деси. Да видим какво ще й кажете ангелчета с тези карти. Ангелска терапия. Да видим най-точното послание за нея. Какво ще е то? Да видим. Опс, тя пак сама се излузи. Значи не е случай. Книги, Деси.
Житейската ти мисия е свързана с писане, четене, редактиране или разпространение на духовна литература, ти казват ангелчетата от тези карти. И сега ще изтеглим от другите оракулските карти за кристалите, да видим от какъв кристал имаш нужда, Дейси, да видим. Ще помолим природните духове също да се включат на земята, на водата, на огъня, на въздуха. Да видим от какъв кристал имаш нужда сега, Дейси. Да видим от какъв кристал има нужда Дейси в този момент. Ще помолим всички светли същества. Обърнаха. Едната се обърна, другата падна, значи имаш нужда от два кристала. Единият се казва корал, символ на дълголетие. Той е един много хубав червен камък. И карнеол също пак е в оранжево-червената гама. Символ на щастлив съюз. Много са хубави тези камъни. Карнеола също и за здраве, за енергия, за точно на вторият чакра, влияе на първата, т.е. на коренната и на сакралната доста силно влияе. Ако имате бокажи там особено, е хубаво да се използват тези червено-оранжевите камъни. Да, разбира се, Петинка и за тебе. Ще помолим послания за Петя, ангели, архангели, духовните ни водачи, да видим какво ще й кажете на Петя за днескашния ден, какво ще е посланието от портала, този прекрасен портал. Да видим. Опс, тя пък сама се изхузи. Готовност да простиш, Пети. Помоли ангелите да изчистят ума, тялото ти от старите болки, да ги замениш с чувство на покой. Петинка, ако не си простила на теб или на някой друг, сега е момента, може да го направиш. Когато ти усетиш, че е момента, може и през днескашния ден да си направиш такава практика за прошка към себе си и да поискаш прошка от някой душа и да видим сега от какъв кристал има нужда Петито. Сега ще помолим ангелчета. Циркон и аквамарин. Циркон, символ на добродетел, и аквамарин, символ на вярна дружба. Аквамарин е много успокояващ камък, между другото. Той ми е също много любим. Много хубава успокояваща енергия ни дава. Синьо-зелен кристал. А циркона, той, като гледам тук и тук са го нарисували някакъв такъв синьо-зелен, но той има най-различни нюанси на циркон. Така че надявам се да и картите да ви резонират и аз ти благодаря, Дейси. Дейси, ако имаш такова да пишеш нещо или имаш вдъхновение да пишеш или да разпространяваш духовна литература. Да, зебри. Сега е момента, може да го направиш. Или ако ти дойде вдъхновение, нещо с книги. И аз благодаря, Петенце. Надявам се наистина да ви резонирате посланията. И аз днеска си теглих послания. Аз всяка сутрин си тегля, някой път само ако бързам да излизаме навънка с децата, някой път се случва да забравя или да нямам време да си изтегля, но гледам да си изтегля послания. И така, да, може и за Иво, разбира се, ще му изтеглим на Иво послания. Ангели, архангели, ще помолим за послание за Иво, да видим какво ще му кажете ангелчета по случай днескашния портал, какво ще го посъветвате. Я да видим. Иво ми излезе земен ангелче. Ти си работник на светлината, дошъл на земята да учи хората на любов. Тази карта на мен доста често ми се падаше преди, ма явно и за него се отнася. Работник на светлината, Иво. Я да видим от какъв кристал има нужда Иво сега в този момент, да видим. Я да видим от какъв кристал има нужда Иво. Ангелчета, изземни духчета, фейчки. Те път паднаха няколко. Я да видим. Защо така ми се изхузиха няколко, ма може и да и някои стихия, да видим всичките ли са камъни. Да видим. На Иво му се падна планински кристал, символ на вярност, на чистота, на висока вибрация. Така, Раух Топаз. Раух Топаз, символ на вдъхновение, карнеол също така, символ на щастлив съюз. Също корал му се падна на Иво, символ на дълголетие. И лабрадорит, символ на чистота и целомъдрие. Много хубави камъни. Той лабрадорита е защитен, много мощен защитен камък. Аз много го харесвам и даже имам гривна с него. Браво, Деси. Значи сме в десетката. Творчески проект.
Много се радвам. Ще се радвам наистина да споделиш като го реализираш. Пожелавам наистина успех и чудеса на всички ви през днескашния ден. Да каквото си визуализирате да се сбъдне през днескашния ден. Ако днеска не сте усетили, как да кажа, да сте видяли когато 11 часа 11 минути, да сте си пожелали нещо в този момент. Да, много кристали на Иво. И на мен така някой път ми се случва да ми паднат няколко кристала, 2 или 3 там зависи. Някой път не ми пада само една карта. Да, Пети, да. Разбира се, че може въпрос, каквото се сетите, може да ме питате. Ще се радвам да ви отговоря, ако имате въпроси. И да ви благодаря на всички, които се включихте. Другите, които не успяха, ще се включат ще гледат на запис медитацията. Отдавна не съм правила наистина медитации на живо. Но съм благодарна, че успяхме да направим кратка медитация. Ами, Пети, има... Някои му викат на планинския кристал кварц, обаче понеже кварцовете са най-различни и затова е много важно да се уточнява какъв е планински, или защото има и бял кварц, който е различен от планинския кристал. Не знам дали си виждала, Пети, той е различен, той е много един такъв бял. Има не такъв прозрачен като планинския кристал, така че има разлика да кажеш, нали, планински кристал и кварц. Нали, трябва да се уточни какъв кварц, защото кварцовите най-различни може да са. И по принцип този белия, чистия кварц, който нали, някои му викат, той има различна като вид и дори като структура е различен от планинския кристал. Той е наистина един бял, не е такъв толкова прозрачен като планински, има значение. Но някои викат на планинския кристал кварц или чист кристал му викат. Чист кристал съм чувала някой да му казват. Тъй като е такъв прозрачен и наистина той е с много висока вибрация, доста изчистващ. Да, точно така. Самия кварц, особено този белия, той е по-мътен, да. Направо един такъв бял стои и не е такъв прозрачен като планинския кристал. По-различен е. По-бял оттенък има, просто като го погледнеш. Сега нямам да ви го покажа да го видите, защото не съм си купувала такъв бял кварц. Преди време използвах, ама сега не съм използвала за бижута от него. Но скоро ще поръчам на такъв фасетиран бял кварц, да го видите какво представлява. Той наистина е един беличък такъв. И ще има, разбира се, блясък. Когато е полиран, няма как да няма блясък. Но този си е прозрачен, наистина. Даже и когато е леко заоблен, този, нали, когато не е в този чист вариант, има и такива вътре точно прозрачни, вътре са виждат и като ивици, вътре в него е по-прозрачен. Докато онзи е по-плътен, да. Нищо общо, нали, по-мътней. Той е направо все едно някой го отсветил с бяла боя. Леко така, нали. Така изглежда. Надявам се да ви е харесала медитацията, прекрасни хора. Много се радвам. Благодаря ти, Петя и Деси, че се включихте. И ви желая наистина чудеса и да сбъднете всичко, лекота и също така и през процесите, които преминаваме в момента. А в понеделник, знаете, е новолуние, така че може да си напишете желания също. И аз може би тук ще напиша в понеделник за новолунието, което ще е в знак Скорпион. Не знам там дали може да има и някакво друго събитие заедно с новолунието. Напоследък новолунията са с някакви затъмнения и с някакви такива неща. Който се занимава с астрология знае. Но аз ще обявя тук за новолунието, за да не забравяте да си напишете желания, да си направите някакъв там пак някаква медитация или да си отделите пак време за вас. Да, поне 10 благодарности хубаво днеска да си напишем, да си ги прочетем на глас. Аз винаги като си ги напиша, си ги чета на глас.
И така с едно хубаво настроение, наистина с благодарност и любов за всичко, което имам. И можете да си напишете някакво желание, така да си го пишете как искате то да, как да кажа. Това, примерно, днеска, което сте го визуализирате, може да си го опишете подробно в текстова форма, ако имате някаква тетрадка или на някакви листи, да си напишете подробно как си го представяте реализирано това желание. Всичките чувства, емоции, мястото, къде се намирате или хората, които са около вас. И съм сигурна, че така още повече ще засилите това да се реализира вашето желание. Днеска наистина е много хубав ден и аз съм много благодарна, че успях да се включа. И така пък другата седмица ще обявя вече, може би другата седмица ще гледам вече да обявя тук за коледната томбола. Така че ще се радвам да се включите. Прибираш си го някъде, деси този лист го скриваш някъде и така. Може да си, като си го напишеш, да спиш с него през нощта и да си го скриеш някъде под възглавницата и после да си го скриеш някъде в някакви книги, които не отваряш често. Аз имам тук някакви такива желания, които съм ги слагала в някои книги. Имам в един буркан, дет съм ги пъхнала сгънати обаче, нали, да не виждам желанията. И след време после проверявам там и ако са се сбъднали, ги изхвърлям, нали, тези листчета ги скъсвам и ги изхвърлям, а пък други може да си ги запазвам, които още примерно са се сбъднали и си ги пазя. Имам и такива, които си ги пазя още, пък са от бая време, ще трябва да ги поразтребя май лищенца. Да. Другата седмица наистина ще ви споделя тук за коледната томбола. И ще гледам също така да ви кача и други гривнички, които са самостоятелни, да направите за себе си подарък или за някой, ако някоя ви хареса. Аз вече съм ви качила там коледните украси и кутиите, коледните кутии, които са, те са единствени бройки, така че ако ви пък хареса някоя коледна кутия, ако не, можете самостоятелно някаква гривничка. Ще ви ги кача другата седмица и ще ви напомня тук за томболата, ще ви кача и томболата. Да. И ще се радвам да зарадвам някой от вас по случай коледните празници с някой гривна, която аз съм направила. И така, прекрасни хора, ще ви оставям. Един благословен, светъл ден, прекрасен, чуден портал ви пожелавам, наистина на чудеса. И ще се включа пак, като имам възможност, защото просто сега много неща имам да творя, още да наглася. Така че ако мога да се включа пак следващата седмица, ако не, ще остане за последващата. И тук ще ви говоря за някой кристал или също така пак ще ви информирам там за нещата, ако имате някакви въпроси. Добре, Деси, когато решиш, мила, съм насреща, пък ако нещо ти хареса от тези наличните гривни, защото те са също уникални, т.е. няма да има повторение. Ако някой ти грабне вниманието, другата седмица ще ги снимам и ще ги кача. Може някой от тях да си подариш, така че няма проблем. Който когато реши, може да зарадва себе си или някой близък, аз ще се радвам наистина да съм полезна. И нещата, които съм подготвила за празниците, наистина да отидат при точните хора. Много е важно това, защото, знаете, не всеки разбира, че нещо е заредено с енергия и че започват едни процеси да се случват с човека, за който е заредена съответната гривна или там, не знам си какво, зависи, нали, кой каквото носи. И започват едни процеси. Поне някои хора са ми споделяли това и за това ви казвам, че не са за всички хора, нали, тези моите неща, които изработвам. Т.е. човека трябва да вярва в енергията на камъните, но и да знае, че те са заредени наистина с божествената енергия и с ангелската енергия и започват наистина процеси с човека, някакви трансформации да се случват, в зависимост от това душата на човека до какво ниво е достигнала. Разбирате ли? И затова
всеки трябва да си усети, нали, там от кого, какво да си взема и така нататък. Иначе аз с много любов ги правя и бих се радвала наистина да достига до повече хора, но аз виждам, че те са за хора, които са осъзнати, хора, които работят върху духовното си развитие, които наистина се стремят да са полезни и които наистина са отворени за Бога и за духовното, защото има някои хора, които още не са се отворили или пък са в началото, още някои неща не ги разбират от такава степен, така че всеки с неговото темпо, каквото мога ще помагам тук. И така ще ви оставям прекрасни хора. Бъдете благословени, изпълнени с божествената любов и защита. И нека Архангел Михаил също да бди над вас. Също така пожелавам, тъй като днес е един прекрасен светъл празник на Свети Мина. Свети Мина да благослови, да освети вашите домове и семейства, да внесе здраве, хармония, любов, разбирателство и, как да кажа, да сме отворени за чудесата и да сме благодарни за всяко едно малко чудо, което ни се случва всеки ден в живота. Свети Мина ми е много любим светец, винаги ми помага, като не мога да намеря някое вещо дома. И съм много благодарна и някак даже като му произнасям името, настръхвам. Не знам при вас как е, но много силно усещам връзката си с него. Въпреки че моя светец покровител е Йоан Кръстител, но някак си със Свети Мина също много усещам така връзката и неговата подкрепа, особено когато нещо не мога да намеря. И така прекрасни хора. Така че пожелавам ви всичко това и нека Свети Мина да бди над вас, над вашите близки, приятели, хората, които са ви най-на сърце и наистина една любов и светлина да има там във вашия дом, във вашето обкръжение, наистина. Това ви пожелавам и така ще бъде. Аумен, аумен, аумен. И благодарим на Свети Мина и за неговия дух, за помощта му и че е винаги с нас, когато имаме нужда от помощ, от подкрепа и от защита и от това да намираме нещо, което просто сме забравили, къде сме го оставили или просто сме го изгубили. И така, ще ви оставям прекрасни душички. Ще се включа тук и другата седмица очаквайте нещата, които ще ви кача за Коледа и за томболата и за всичко, каквото съм ви нагласила. Спокойна вечер ви пожелавам и до скоро. Много любов от мен.